Добре, всъщност причината да сте тук днес е един конкретен казус. Това е казуса с таксите в Русе. Господин Цветков, вие и като общински съветник, бихте ли обяснил съвсем накратко какво се случи на сесията в четвъртък, кои бяха по-проблемните точки там? Аз първо искам да кажа, че не съм все още член на гражданска инициатива Справедливост. Разбира се, приветствам много техните идеи и борбата ни за справедливост. Преди всичко съм общински съветник от партия Ред, законност, справедливост и на практика изповядаме едни и същи ценности. На миналата сесия така основните проблеми, които бяха и направиха, предполага и много силно впечатление на слушателите и на гражданите, които следили сесията, това беше увеличаването на данък сгради от 1 на 1,2 за физически лица и намаляването на данък сгради от 1,3 на 1,2 на юридически лица. За нас това беше напълно необосновано. Дори на сесия аз го казах, че ако вдигнем малко нагоре събираемостта с около 7%, можеше да останат данъците на 1,1. Но не беше прето това от мнозинството и разбира се, сега в условията на тежка финансова криза хората ще бъдат натоварени с 20% повече. Разбира се, беше необяснено, че това са промили, не са проценти, но всеки може да си направи сметката от 1 до 1,2, че са 20%. Другото инфарктно, което според мен беше на тази сесия, това беше въпроса с декларациите, които могат да правят политическите партии. На практика се прие едно решение, което за мен е пълен абсурд, това е в правилника отрегулирано, че за да направиш декларация на определена дата за някакво събитие, независимо от което, трябва 16 дни преди това да си депозирал текста на тази декларация, което за мен е пълен абсурд. Имаше, разбира се, и други така интересни неща на сесията, но смятам, че най-същественото беше увеличаването на данък сгради на физическите лица с 20%. Добре, а как беше обяснена причината за какво налага увеличаването на данък? Защото, да речем, в публичното пространство излезе, че да няма дискриминация. Това, което е за гражданите, това да бъде изискването и за фирмите. Да, точно така беше на практика. Многократно беха задавани въпросите каква е събираемостта от граждани, каква е събираемостта от юридически лица. И знаете ли отговор какъв беше странен? Софтуерът е така направен, че не може да дава такива справки. Ами аз питам, преди 20 години, когато нямаше софтуер, не можеха да се дават справки. Не ни беше отговорено на този въпрос и на практика се прие варианта, който беше предложен, като всякакви конструктивни предложения, които бяха направени, а те не бяха малко, бяха категорично отхвърлени от управляващото мнозинство. Добре. Всъщност сега Сдружение Справедливост обжалва новите такси. Сдружение Справедливост обжалва главно такса смет. Такса смет, да. Но това, което каза господин Цветков преди малко, на практика конструктивното негово предложение е първи имуществен данък. Таксата смет, която е отново изчислена в промили, е втори имуществен данък. И по този начин хората се разграничават въз основа на това какво притежават, а не колко буклуки схвърлят. Това е немислимо по простата причина, че ако има едно семейство, което, например, живее в един 4-стаен апартамент с висока данъчна оценка и това семейство се състои от 2 членове, например на по-възрастни хора, чието деца са напуснали, то ще плаща много повече, а тези хора вече ще бъдат пенсионери и няма да изхвърлят буклук. Знаем какво е положението с пенсиите в момента и на практика се получава, че едно голямо жилище ще плаща за по-малко жилище. Това е изключително социалистически подход. Той изравнява задълженията според имуществото, а не според онова, което генерира живота. Живота генерира радости,
успехи, тъги и боклуци.